Никога. Да, що е? Този жълт картон не се дига от днеска и от вчера. Той се дига от години, да се казва. Направо. Слушай. От жълто отиват към червено. Анте, ами 6 боксите са, че сме двамата от бокси. 2030 година имаме 10 по-малко население. Боми май. На 10 души един, така да се каже, няма... Ти го представа гала. Боми латка, ама ти ми замахаш ти. Боми. Ще почва на хапка. Що е нас как на хапка? Чува, да, малко ще го върхи. Ще го здравствие и той ще спря. До няколко десетилетия повечето от планинските села у нас ще се превърнат в призрачни места. В Ивановградското село Долно Луково, например, най-младият жител е на 50 години. От десетилетия там дете се е раждало. Защо младите бягат от едно от най-живописните български села, разказват кореспондентите ни. Вече ковър се връща в... Нещо отказа, ако спана. Белто. Не, слушай го. Ивайловградския Балкан. Не, Боми. То ще се стами така. Каза, може да направим нещо какво, да залагаме и да ги пускаме къде. Имахме всичко, обаче те дните измря, другите изчезна по другите държави, младите няма. Ой, тетерек. Едно от най-красивите села в Това да те покажа. призрачни къщи, Ага, за които почва. данъкът е в стотинки. А за малцината Ама останали да се жители притъпва. чакането на микробуса с ефтиния хляб сутрин е единственото развлечение. Те всички, които идват, казват, че тук е уникално, красиво, чист въздух, природата е красива, но като нямаш